Здравейте, след рекламите по ТВ7, вие гледате на живо картицата Разтърсване. Предстои наистина разтърсващо предверие. Сега ще видим как се справят нашите участия, но преди това Индира обеща да даде тон. Искаш ли все още? Да. На здраве! Предверието предстои, но тъй като това, тъй като, уважаеми зрители, това е вечерта, в която вие казвате кой е вашия заподозрян от групата за картица. Нека да видим временните резултати. Няма да казвам имената отново, защото съм много наблизо участците. Колеги, покажете резултатите. Ето ги. Първият е с 42,1%. Намалява дистанцията. Вторият с 39,9%. Третия се отдалечава само с 7%. Борбата за това, кой ще е заподозрение на зрителите за картица, е ожесточена. 2,2% е разликата между тези, които водят. Може би предверието, което предстои, ще реши към кого са насочени вашите съмнения. Ще остава Иван. Иване, да. Бон апети! Благодаря ти, колега. Моля ви, слушайте ме, нещо много важно за вас. Важно и за зрителите, но за вас е още по-важно, защото влияе на вашата игра. Последни уточнения, преди да опитате от гадочинното на картицата. Щом дам старт, целият отбор пие едновременно до пълно пресушаване на чашите. Имате точно 4 минути да се справите. Празна чаша означава, когато я обърнете, от нея да падат не повече от няколко капки. Имате право да си помагате, но всеки трябва да пие поне малко от своята чаша, преди да се предаде. Още нещо важно. Моля ви, не връщайте поръчката по никой начин. Поне не в рамките на 4-те минути, които сме ви дали. Ако някой от отбора върне поръчката, считайте, че предверието е провалено. Да не говорим, че ще обидим главният ни кафеджия, който също съм аз. Ако хитрувате и не изпивате всичко, а се поливате или правите някакви хитрости, първият път ще ви напълня чашата отново, вторият път ще считам битката за неуспешна и ще провалите усилията на съотборниците си. Много е важно последното, което казвам. Изпийте чашите си сега и направете битката си утре по-лесно преодолима с цели 45 секунди. Ако сега се справите, за утрешната битка ще разполагате с 3 минути и половина. Ако се провалите, губите 45 секунди, представете си, почти над една шеста от времето, губите 45 секунди и ще имате само 2 минути и 45 секунди. Сега ще добавя най-вкусното, колега. Колега, моля, вървете след мен, за да добавяте топинга. Айде, бата. Сипи тук. Две сметанки вече аз добавих. Ето я и третата, и четвъртата, и петата. Ето и на Костя, и на Илиян. Илиян, който целия в... Сълзи е облян. Готов ли е с топинга, колегата? Малко. Имате 4 минути. Пази се, стояне, моля те. 3, 2, 1. На здраве, мили! Времето ви тече. Справяте се с различна скорост. Между другото, Боби е напълно готов. Боби, това го броиме, да знаеш. Ево, Боби! Само 16 секунди са минали, Боби е готов. Няма също. Ево! Ево, Емо! Ево, Марина! Боби, Емо и Марина са готови! Гери е готова! Остават Вики, която е почти на края. Костя и Илиян Киряков, който се наслаждава на това, което пие. Вики, остават и две глътки. Вики, остават и две глътки. Вики е готова! Дръжте се! Минали са само 48 секунди! Вики, не драйвай! Задръж още 3 минути преди да повръщаш! Малко си се поизцапал, да! Обаче го броиме! Избърши се хубаво! Не на мето, пай! Така, остават 3 минути! Петима вече са готови! Петима вече са готови! Илиян Киряков и Костя, като истински джентълмени, не бързат. Пият си бавно и спокойно. Гери иска да помага. Това ли? Гери, това ли става? Искаш да помагаш? Себе иска още. Дава си чашите за още. Момче, видя ли какво става, брат? Дайте, защото времето тече. Още 2 минути и половина. Добре сте много с времето. Гледам, няма позиви и за повръщане. Дайте да помагам. Боби спасява Илиян. Боби спасява Илиян Киряков, ще удари екс. Илиян Киряков все пак си го взима. Боби не е чак толкова много на вид да го спаси. Илиян Киряков си го взима, за да му се изкефи, тъй като той накрая, той като стар кафечия,
кафеджия знае, че накрая е най-вкусно. Остават ви още 2 минути. Ма моля ти се, не се притеснявай. Илиан, остават ти 2 глътки, Кости, остават ти не повече от 10 глътки. А имаш и 2 минути. Дръж се, Вики, още 2 минути и можеш да повръщаш. Дръж се, всичко дръж. Върху мене може. Тъгмаш, Илиан е готов. Остават Костя. Може върху мене, тъгмо ще направим номер на контраст с бялата красилка. Разплаха ли се? Това от много вкусове, които... Вижте, Боже, как сме забъркали. Боже, каква палитра от вкусове сме направили. Виктория Джумборова почти е разплакана от удоволствие. Не, не искам да усещам никакъв аромат. Кости, имаш още 1 минута и половина. Искате ли една филия хляб да си отопите? Не искам. Честно. 1 минута и половина. Не, не го пи. В рамките на тия 4 минути нямате право нищо да пиете. Кости, оставяте 2 глътки. Ти според мен сбърка, че му се наслаждаваш и толкова дълго време. Боби и Емил го изпиха за 0 време и по този начин... Аз не искам, благодаря ти. Остава ти 1 минута и 15 секунди. Ти вече си готов. Сега остава да изчакаме 1 минута и 10 секунди, за да видим някой дали ще повръща или не. Няма. Като гледам, няма да има никакви такива. Мисля, че няма нужда да чакаме. Все пак, Костя, дръж се. Костя, готъл ли си? Я отвори устичката и си изплези. Ау! Остават 50 секунди, като гледам, няма никой да повръща. Добре се справяте. Остават ви 45 секунди. Абсолютно мога от сега да кажа, колега, гледате ли ни? Гледаме ви. Остават ни 30 секунди. Стига толкова. Като гледам, никой няма да драйва. Ако им дадеш, да прекъсваме и да обявиме предварително за успешно. Давай да прекъсваме и да обявяваме за успешно. Отбор номер 1, току-що ви съобщих, че вие се справихте прекрасно. Поздравявам ви, колега, даваме ви думата. Пийте сметана на Воля, обравете си вкуса. А ние се готвим с втори отбор, които няма търпение. Те може би ще искат дори и сламка. Нямам просто представа. Колега, благодаря много. Беше много красиво. Приятелите ми знаят, че аз обожавам Италия и свързвам Италия винаги с аромата на кафе. Този аромат, който усетих в предверието, е малко по-различен. По-скоро на немити чорапи. Но... Това е отделна тема. Индира обаче позна. Индира позна, защото каза, че Боби ще изпи на някой друг гадочиното. И той наистина помогна на Илиан Киряков. Коя беше правилната стратегия? Мисля, екса беше правилната стратегия. Екса беше правилната стратегия, защото кафето неутрализира вкуса. Макар че тук има няколко, които излязоха навън и смятам, че всичко, което оцелее в този блендър, заслужава да живее. Не, това е от топинга, което излиза навън. Очакваш ли втори отбор да се справи толкова добре? Мисля, че и втори отбор ще се справи. Искам да кажа, че тези битки, които са свързани с преодоляване на някакъв страх или по-скоро на погнуса, са много относителни. Например, ще кажа за мен и Иван. Него тези неща го ужасяват. Той е на път през цялото време да повърне, гарантирам ти в момента. Аз тази чашка ще я шибна с такова удоволствие и ще си поискам и допълнително. Така че... Не можем да знаем дали във втория отбор има хора, които са гнусливи наистина или не. Ами да, може да се провали мисията. Единствено, ако някой наистина е много гнуслив и му дойде така под лъжичката вече нагоре. Лошото е, че след сметаната надолу много мирише. Така и особено от тези смърдливки, те са така екзотични и придават. Това е лошото, но всичко, което се консумира със сметана, е много хубаво, между другото. Искам да кажа... Играе главна роля това, че ние вече имаме досег с червеите и всичко, което вирее в трупна среда. И според мен те в момента надценяват. В момента те надценяват играта малко или много, защото имат спомен за онази миризма. Тук наистина кафето облегчава много положението. Кафето облегчава. От друга страна, както най-вероятно ти знаеш, а и зрителите знаят, последната седмица участите вътре са единствено на тесто, защото имат единствено тестени изделия, т.е. спагети и хляб. Това ядат нашите участи, след като на последния лов тотално се провалиха. Имат тесто и алкохол. Кире, трябва да ти кажа, че за разлика от миналия сезон, тия не пият много, защото вие бая здраво пинахте. Тия не пият много, така че те реално имат само тесто. И това са първите истински протеини и аминокиселини за тази седмица, които получиха нашите участи. Тоест може още една седмица нищо да не ядат. Yeah. Могат още нищо да не ядат. Ами, не знам, в неделя ги очаква отново лов, в понеделник, вторник зрители ще разберат как се справили. За сега са само на въглехидрати и това са първите протеини. А Иван е готов с втори отбор.